И така днес, да се радваме на живота всеки ден, бих искала да ви говоря как една простичка молитва може да ви помогне да преодолеете и най-сложния проблем. Молитвата е свързана с искреността на сърцето. Библията ни учи, че Бог обръща внимание на усърдната молитва, но усърдна не означава непременно шумна или дълга. Това е молитва, която е пламенна, с която се молите от цяло сърце. Да вложите сърцето си в това, което правите. Всъщност минах през един период с Бог, когато Той ме предизвикваше да го моля за всичко, което исках и от което се нуждаех с възможно най-малко думи. Това беше наистина предизвикателно, защото е все едно минаваме през труден момент, например, ако извършим нещо нередно и просто казваме: „Виж, Боже, знам, че не бях прав, признавам си и те моля да ми простиш. Благодаря ти, Господи. Амин." Това ни е трудно. „О, Боже, нуждая се да ми простиш. Боже, прости ми. О, Боже, моля те, прости ми. О, Боже, трябва да ми простиш. Боже, съжалявам много. Боже, никога повече няма да го направя, моля те." Знаете ли, за да бъда честна, смятам, че понякога се опитваме просто да впечатлим себе си, ако искате да знаете истината. Не мисля дори, че говорим на Бог. Смятам, че просто се опитваме да впечатлим себе си с това колко духовно можем да звучим. Просто се изумявам, когато хора придобиват съвсем друг глас, когато се молят. Стават изцяло „О, ти." Не знам как си представяте молитвата, но тя е провеждане на разговор с Бог. Да помолиш Бог да снабди твоята или нечия друга нужда. Тя е да го хвалиш, да му благодариш, да му се покланяш, да му предаваш неща, да му посвещаваш неща. Тя е множество чудесни неща, които би трябвало просто да бъдат част от ежедневието. Както дишането, молитвата трябва да бъде като дишането. Липсата на молитва е грях. Най-лошото, което може да ви се случи, ако не се молите, е нищо. С други думи, ако не се молите, нищо няма да стане. Добре. А кои са някои от причините молитвата да остава без отговор? Първо, не знам дори дали изобщо можем да кажем, че някоя молитва остава без отговор. Според мен просто Бог не винаги казва да. Виждате ли, понякога Бог казва не. Чувала съм хора да твърдят, че Бог не казва не, но аз не вярвам в това. Ако поискам нещо, което не е по волята на Бог, Той ще ми каже не. Ако не го направи, не мисля, че ме обича кой знае колко. Понякога Той казва почакай, понякога казва да, а понякога казва не. Трябва да разберем, че каквото и да каже, то е правилно. И ако Бог каже почакай, за мен е по-добре да изчакам. Независимо как се чувствам от това, независимо какво мисля за това, има някаква причина, поради която за мен не е най-правилно или най-добре да получа това нещо веднага. Ако Бог каже не, Той не се опитва да скрие нещо от мен, не се опитва да ми попречи да получа каквото искам. Просто има на ум нещо много по-добро. И все още не съм поумняла достатъчно, за да знам как да го поискам. Затова съм признателна, че Бог ми дава това, което Той прецени, че трябва да имам. И нека ви кажа нещо, възлюбени. Когато стигнете до момента, в който можете да се доверите на Бог за тези неща, животът става прекрасен. Понеже не се борите постоянно с нещо. Знаете ли кое ни разстройва? Опитите да направим така, че да стане нещо, което само Бог може да направи да стане. Хайде, схванете това днес. Опитите да накараме да стане нещо, което само Бог може да направи да стане. Може ли да ви кажа нещо? Не можете да промените членовете на семейството си. Новина, проблясък от небето. Не можете да промените семейството си, но можете да бъдете пример за тях. И за да сме честни, ако сме заети повече с това да даваме добър пример, да държим малко повече устата си затворена и да спрем с опитите да казваме на всички какво трябва да направят. Още е рано. Аз вече започнах да проповядвам добре.
Библията казва, че жена не може да победи съпруга си с разговор, а чрез благочестивия си живот и богоугодно отношение. Амин. Не се съмнявам, че някои от вас са чували историите за Смит Уигълсворт, който е бил велик проповедник. Започнал като водопроводчик, а свършил като голям проповедник. Но той имал благочестива съпруга, много преди самия той да стане благочестив и бил възможно най-лош с нея. Не искал тя да ходи на църква, но тя все пак отивала. Защото, казвала тя, не искала да се откаже от взаимоотношението си с Бог и от общението с другите хора. И той е заключвал вън от къщи. Тя се прибирала, вратата била заключена и тя лягала на задната веранда и заспивала. На сутринта той се чувствал някак зле, защото я бил заключил навън цяла нощ и отварял вратата, а тя казвала просто «Добро утро, Смити», влизала и му приготвила закуската. Знам какво бих направила аз. Нямаше да е «Добро утро, Смити». Но пък, ако бях омъжена за него, той може би щеше да си остане водопроводчик и никога нямаше да стане велик проповедник. Но тя беше такъв пример, за който говорим сега. Просто продължава да бъде толкова добра с човека, че той накрая се спасил. Изцяло се изпълнил със Святия Дух и станал един от най-великите проповедници, които някога хората са познавали. Така че нека ви кажа отново, не можете да промените членовете на семейството си, но можете да се молите за тях. И ако се молите, това отваря врати за Бог да работи. Ако се опитваме да вършим неща без да включваме Бог, това буквално му пречи да работи, защото ние сме партньори с Него. Не можем просто да си съставяме планове и да очакваме Бог да ги благослови. Прекарваме известно време с Бог и откриваме какво Той иска да правим, а после следваме Неговото водителство. Не можете да накарате някого да обича Бог. Независимо колко много искате любимите ви да бъдат спасени, не можете да накарате някого да обича Бог. Щеше ми се да можех. Да можех просто да отворя хората и да ги натъпча догоре с Бог. После пак да ги затворя и да ги пусна. Вижте, когато знаем живота, който някой може да има, а ги виждате как просто разрушават живота си. Имам предвид, просто ви се иска да... Но не можете да накарате някого да обича Бог. И знаете ли, когато най-накрая осъзнах това, то отмахна голяма част от напрежението ми. Не мога да накарам някого да обича Бог. Всеки човек трябва да направи своя личен избор. И отново наистина вярвам, че да, ние сме призвани да проповядваме на хората, но смятам, че понякога, честно казано, проповядваме прекалено много. А не сме толкова добри като пример, какъвто би трябвало да сме. Мисля, че понякога просто трябва да сме по-добър пример. Ако наистина вярваме в силата на молитвата и започнем да се молим за някои от тези неща, върху които се трудим и работим, то ще можем да си отдъхнем и да се наслаждаваме на живота си, докато Бог работи. Вижте, стигнала съм до момента, в който наистина вярвам, че ако се моля, Бог работи. Вярвам, защото съм се молила за вас, хора. Молих се през цялата седмица и се помолих за някои конкретни неща днес. Молих се отново и в задната стая, преди да изляза тук. И се помолих Бог да извърши нещо във вас. Молих се за изцеление. Молих се Бог да излекува разбитите сърца. Помолих се Той да насърчава. Помолих се да ви научи на нещо. Искам да се влюбите още по-дълбоко в Бог. И за това вярвам, че докато съм тук и използвам дарбата, която Бог е вложил в мен, като правя това, което знам да правя, че Бог работи вътре в вас. За мен е без значение дали имате вид, че се променяте. За мен е без значение дали ще ми кажете, че се променяте или не. Аз вярвам, че във вас се влага нещо и вие ще видите резултатите от това, че сега сте тук. Вярвам в това и понеже вярвам, съм щастлива. Искам да кажа, че съм щастлива колкото мога да бъда, защото вярвам, че точно сега съм в центъра на Божията воля. И вярвам, че правя най-доброто, което знам. И вярвам, че Словото на Бог ще окаже въздействие върху вас. Знаете ли кога бях нещастна преди? Когато излизах тук и се опитвах да правя това и гледах лицата на хората. Някой си тръгна.
Или пък няколко души ставаха и си тръгваха по средата на проповедта ми. Аз си мислех, о, колко неприятно, това е ужасно, избрала съм погрешно послание. Не. Трябва да вярвате, когато се молите, че Бог работи. И знаете ли какво? Вече съм стигнала до момента, в който ако някой си тръгне докато проповядвам, просто си мисля, в момента изпускаш едно страхотно послание. Искам да кажа, че трябва да имаме известна увереност. Престанете да се въртите и да оставяте всичките си обстоятелства да диктуват. Може ли да ви кажа нещо? Погледнете ме. Нямате достатъчно време на тази земя, за да го губите, като сте нещастни. Ехо! Нямаме достатъчно време на тази земя, за да го губиме, като сме нещастни. И вижте, когато сте на 13 или 14 или 20, 25, може би си мислите, че имате време за губене, но когато станете на 50, 60, 61, 62, 63, а Деве на 66, когато станете толкова стари, по-възрастни. Не, сериозно, знаете ли какво? Колкото по-дълго живеете, толкова повече осъзнавате, че нямате време за губене. Няма да губя повече дни да се ядосвам. Обидиш ли ме, ще се моля за теб. Нараниш ли чувствата ми, ще се моля за теб. Повече няма да живея нещастна. Чухте ли ме? Казах, повече няма да живея нещастна. Вие също трябва да станете толкова непреклонни за това. Нужно е да вярвате в силата на молитвата и да спрете с опитите да промените неща, които не можете, да спрете с опитите да се избавите от неща, от които само Бог може да избавя, и да спрете с опитите да получите всички онези неща, които никога няма да имате, освен ако Бог не реши да ви ги даде. Ето за какво говоря. Ако искате нещо, помолете за него. Ако не го получите, мислете, че Бог има предвид нещо по-добро или че още не му е дошло времето. Но не изпадайте в истерия заради това. Ако не го получите, когато смятате, че трябва, просто кажете идва. На път е. Единственият начин да получите нещо от Бог е първо да повярвате в Него чрез вяра и след това да го видите на живо. Знаете ли какво представлява вярата? Вярата е да вярваш в невидимото. Точно това е вярата. Тя е да вярваш в нещо, което не можеш да видиш. Ако можеш да го видиш, няма да ти е нужна вяра. Причини молитвата да остане без отговор. Най-напред, хората не се молят. Това е първата главна причина. Яков 4.2. Сега ще научите как да освобождавате неща чрез молитва. Имам предвид, че ще имате толкова голяма вяра за молитвения си живот, докато си тръгнете от тук, че ще знаете, че първата ви реакция на всяко обезпокоително нещо в живота е просто да се помолите за него и да го оставите. Не дейте да се молите за него и после да се притеснявате. Да се молите за него и после да клюкарствате. Не дейте да се молите за него и да правите отрицателна изповед. Ехо! Мисля, че Яков 4 наистина ни учи на много. Стих 1. Откъде произлиза боричкане? Боричкането е цялото безпокойство, което изпитваме. Притеснени, обезпокоени, раздразнени. Откъде произлиза боричкане и как започват между вас спорове, препирни и борби? Той казва, те се зареждат от вашите сладострастия, които воюват в телесните ви части. С други думи, той казва, боричкането започва за неща, които искаме. Завиждате, пожелавате това, което другите хора имат, желанията ви остават неизпълнени, затова се превръщате в убийци, защото да мразите значи да убивате, що се отнася до сърцето. Я виж ти, какво трябва да ни говори това за зависта? Нещо се умълчахте. Искам да кажа, замислете се върху това. Не се предполага да искаме нещо, което някой друг има, до там, че да му завиждаме за това, че го има. Знаете ли какво открих накрая и то ми донесе голямо облегчение? Дълго време не можех да си обясня защо хората постоянно имаха да кажат нещо за всичко хубаво, което получавах. Когато сте в центъра на общественото внимание, всеки трябва да се изказва за работите ви. Ако имате хубава кола, някой ще каже, не смятам, че трябва да караш тази кола. Ако направите еди какво си, не смятам, че не. Човече, видя ли костюма? Знаете ли какво установих накрая? Те не се интересуват, че аз го имам. Завиждат, че те го нямат. Същото е и с вас.
Здобивате се с по-хубава къща и някои от приятелите ви започват да завиждат и да ви удумват. Просто защото и те искат такава, но не знаят как да постъпят, за да я получат както трябва. Яков тук казва, откъде произлиза боричкане? Кое ни разстройва толкова? Да, аз нямам време за да се разстройвам от нещо, което някой друг има. Няма да застанем пред Бог вместо някой друг. Всеки от нас ще застане пред Бог и ще дава отчет за себе си. Всеки човек ще застане пред Бог и ще дава отчет за себе си. Не е нужно да се притесняваме за това, което някой друг прави или не прави, или какво притежава или не притежава, или за какво харчи парите си и дали трябва да го има или не. Защото никой няма да ни пита за тях. Ще ни спести доста неприятности, ако просто гледаме себе си. Изгаряте от завист и гняв, но не получавате задоволството, щастието, което искате, карате се и се биете. Ще бъда съвсем честна с вас. Преди близо 20 години следващото изречение промени живота ми. Нямате, защото не молите. Колко е прекрасно това. Нямате, защото не молите. В онзи ден осъзнах. Преди близо 20 години, когато прочетох това, бях една много недоволна млада християнка и млад служител и се опитвах да направя да станат всички тези неща, които не ставаха. Опитвах се да направя служението си да расте, да накарам съпруга си да направи това и децата ми онова и да накарам някой друг да направи трето. Ядосвах се на хора, понеже не харесваха това или онова. Какво облегчение бе за мен да чуя Бог да казва: нямате, защото не молите. Опитвате се сами да направите нещо да стане. Вместо просто да ме помолите и да ми се доверите да направя най-доброто. Да погледнем Исаия 65. Стихове 1 и 2. Намирам тези стихове за малко тъжни наистина. Казва се, бях готов да бъда потърсен от онези, които не питаха. Схващате ли картината на Бог, който само чака някой да го потърси? Бях готов да бъда потърсен от онези, които не питаха. Бях готов да бъда намерен от онези, които не ме търсеха. Казах, ето ме, ето ме. Казва този, който аз съм, на народ Израел, който не призоваваше името ми. Протягах ръцете си цял ден към бунтовнически народ, който ходи по лош път, след своите помисли. Не схващате ли картината на Бог, който казва, точно както Исус каза в Матей 11, елате при мен всички вие отрудени и обременени. Ако сте обезпокоени, елате при мен. Ако сте напрегнати, елате при мен. Ако сте отеготени, елате при мен. Ако сте наранени, елате при мен. Идете при трона, не при телефона. Хората от другия край на телефона дори не знаят какво правят. Те не са компетентни да решат проблемите ви. Това не е ли невероятен стих? Бях готов да бъда потърсен от онези, които не питаха. Казах, ето ме, но никой не ме потърси. Бог е добър Бог. Евреи 11.6 казва, без вяра не е възможно да се угоди на Бог. И онези, които идват при Него, трябва да вярват в две неща, че Той съществува и че възнаграждава онези, които усърдно го търсят. Бог е добър Бог. Той очаква да направи неща за вас. Но вие трябва да поискате от Него. Не се ядосвайте на шефа си, понеже не ви е дал повишението, което сте искали. Правили ли сте си труда някога да го поискате от Бог? Може би дори нямате нужда от това точно сега. Кой знае, може би Бог се опитва да ви накара да напуснете тази глупава работа и да отидете някъде другаде. А вие просто се боите, че няма да получавате същата заплата. Учудвам се колко много хора водят живот, който мразят, защото се страхуват да излязат и да вършат нещо друго. Ето ви новина от небето. Току-що я схванах. Не можете да следвате Святия Дух и да сте нещастни. Ако следвате водителството на Святия Дух, то трябва да сте щастливи.
понеже той няма да ви заведе към нещастие. Той ще ви заведе към праведност, мир и радост в Святия Дух, защото това е Божието царство. Псалом 2.8 казва: поискай от мен и аз ще ти дам народите за твое наследство. Поискай от мен и аз ще ти дам народите. Човече, това не е за мен, аз съм просто една домакиня. Това не е за мен, аз съм просто един механик на камиони. Това не е за мен, аз съм само един събирач на буклук. Знаете ли какво? Всичко това са страхотни и невероятни професии. Но можете да се молите за народите и да се молите на Бог да ви даде вашите съседи и да ви даде народите. И нека ви кажа нещо, ако не се молите дразновено, никога няма да получите кой знае какво от Бог. Можете да получите нещо малко, защото ако се молите за малко, може да получите малко. Но аз бих се молила, по-скоро бих се молила за много и да получа половината от него, отколкото да се моля за малко и да го получа всичкото. Това е втората причина, поради която според мен хората смятат, че молитвите им остават без отговор или имат чувството, че молитвата им не произвежда кой знае какво в живота им. Това е така, понеже хората не се молят дразновено. Боже, ако е Твоята воля, направи това. Боже, ако е Твоята воля, направи онова. Не искам да ядосвам някого, просто се опитвам да сритам някоя религиозна крава за малко. Ако се вслушате как се молите или се заслушате как другите се молят, хората непрекъснато използват думата само. Боже, ако е волята Ти, само ни помогни. Боже, ако е волята Ти, само ни помажи. Боже, ако е волята Ти, само снабди тази нужда. Боже, ако е волята Ти, само бъди тук с нас. И не знам защо, но това веднъж ме подразни и проверих за думата само. Тя означава едва, колкото да се справим. Точно това означава едва, колкото да се справим. Но чуйте, даже и на мен, която знам това, ми е трудно да се пазя от него в молитвите си. Според мен то е въпрос на отношението, което ни е вродено, че да не си посмял да поискаш от Бог прекалено много. Боже, ако само ми простиш този път. А защо да не кажем: Боже, имам нужда да ми простиш този път и вероятно ще го направя и утре, така че ще ми е нужно да ми простиш и тогава, защото това е по-близо до истината, а и той така или иначе вече го знае. Защо не бъдем едни истински хора с истински Бог, който знае всичко за нас? Познайте какво, не можете да изненадате Бог. Той е знаел какво получава, когато ви е взел. Постоянно казвам, след като Бог ме призова в служение, Той не погледна седмица по-късно и не каза: «О, не, какво ще правим сега?» Спомням си една жена, с която се заговорихме в магазина. Тя беше продавачка там. И аз я разпитвах как им плащат. На комисионна ли работите, заплата ли получавате, каква е системата? А тя каза: всъщност, аз съм на заплата, но добави: трябва да покривам норма, за да си запазя работата. Аз попитах: значи се справяш добре? А тя отвърна: не, всъщност в момента съм доста оплашена, защото, каза тя, нормите са ми много ниски и вече 2 пъти бях мъмрена. Жената беше християнка. Говорихме си за Господ. Тя ме позна от телевизията и си говорихме. Била е в църква цял живот. Попитах: молиш ли се на Бог да ти даде благоволение пред хората, така че когато влязат тук и пазаруват, да идват при теб, за да плащат? А тя отвърна: но това не би било редно, не е ли така? Тя каза: точно това каза жената, а е била в църква цял живот. Не е редно да се моля за пари, нали? Аз отговорих: искаш ли пари? Ако искаш пари, а нямаш никакви, аз бих започнала да се моля за пари, защото това е единственият начин да ги получиш. А моят Бог ще снабди всяка моя нужда. Вижте, погрешно е да се молим единствено за пари и неща. Въпросът е, че тази жена имаше толкова жалък, плачевен, хилав и слаб молитвен живот. И ето го Бог на Вселената, който притежава всичко и има всичко. На кого би го дал, ако не на децата си? Но Той казва: нямате, защото не молите. Искайте и не спирайте да искате. Хлопайте и не спирайте да хлопате. Търсете и не спирайте да търсите.